е нашето фитнес подкаст шоу Gym on Box. Здравейте, приятели! Аз съм Ицо Трошев. Добре дошли в нашето фитнес подкаст шоу Gym on Box. Шоуто, което се излъчва и достига от вас благодарение на фитнес център Fit City Gym град Бургас. Това е място, където ние тренираме, за да бъдем по-силни. Днес в студиото един много скъп мой гост. Нейното име е Стефани Кирякова. Тя е световен и европейски шампион по художествена гимнастика с ансамбъл на България. Здравей, Стефи, добре дошла отново при мен. Здравей, много се радвам отново да бъда тук. Така, Стефи беше нашият втори гост повече от година. Преди повече от година с нея открихме историята на Gym on Box. Беше страхотно, тя беше тогава на 17 години и така беше преминала вече през едно световно и едно европейско състезание. И така днес, Стефи, срещаме след една година и нещо. Отново, току-що завършило световното първенство в Баку. Година и нещо. Разкажи ми, какво се случи през тази година? Как се промени? Как порасна? През колко състезания мина? Разказвай. Ами, първото нещо, което ще кажа е, че тази година мина много-много бързо. Аз много ясно си спомням как бях тук в това студио. Все едно беше вчера. А действително, наистина мина една година и малко. Ами, преминахме през серия от световни купи, европейски игри и световно първенство. Но така, може би точно защото почти всяка седмица имахме състезания и нямахме време да се отпуснем, дори в периоди, в които нямаше състезания, от Българска федерация ни организираха контролни и така постоянно си бяхме в форма и може би за това мина много бързо. Една година е нещо, това ли ти е, в момента си в Бургас и имаш някъде около 5-6 дена почивка, това ли ти е почивката, която си имала за тази година и половина? Абсолютно свободна, без ангажименти, ваканция, релакс. Това е, да. Това е почивката. Предната такава беше за празниците. За празниците. И сега пак. Да. Добре, ами, огромен труд наистина. Току-що се прибирате от последното огромно състезание, то беше в Баку. Много така, много въпроси, много интересно, много силно състезание. Гледахме го с голям интерес. Трето място. Трето място, но света видя, че медалите така не бяха разпределени както трябва и вие си бяхте за злато, нали? Всички го видяхме. Разкажи ми за това състезание, как премина то, напрежението предполагам, че е било много, много голямо в Баку, все пак на руска земя, така да се каже. Как беше? Ами, организацията беше много добра наистина, както винаги в Баку. Ние не сме там за първи път. Всяка година организират световна купа. И така и този път, като за световно първенство, организацията беше много добра. От хотела, автобусите, които ни превозваха до залата, бяха в точен час. Самата зала вътре беше оборудвана с всичко необходимо за нашия спорт, с много терени, с точен график, кой, кога, на кой терен да играе. И ти казваш за напрежението, аз не знам дали е било, защото самата зала е предразполагала да сме по-спокойни или по-скоро аз вече свиквам с напрежението, но този път наистина не ми беше толкова напрегнато, поне на мен. Мисля, че и като цяло отбора беше доста спокоен. Бяхме концентрирани само в това да изиграем съчетанията така, както ги играем всеки ден. Защото в нашия спорт се прави едно и също. Съчетанието е едно и също. Нали, нямаш противник, както в другите спортове. Хората, с които играеш, са едни и същи. Килима е един и същ, уредите са едни и същи. И просто трябва, когато се налага, когато е момента, да излезеш и да покажеш това, което си научил. Психиката ли е най-важното нещо, когато излезеш на такъв голям форум? Абсолютно и само психика е състезанието. Независимо дали е от по-нисък или по-висок ранг, състезанието винаги е само психика. Техниката е научена, ти се е повтарала хиляди пъти, знаеш, че ще направиш, просто излезеш, ще направиш, макар че стават грешки. Но психиката вече, нали, за вас е явно, аз, нали, не го знам, няма как да го усетя, но задавам си от този въпрос, нали, защото тя трябва да се тренира също както тялото
И тук е следващия ми въпрос. Правите ли нещо за психика? Тренирате ли тази психика като част от подготовката ви? Да, всеки път преди състезание се събираме с момичетата и правим така наречената автогенна тренировка. Uh-huh. Или по-скоро на ум играем съчетанията си. Но не просто ги играем, а си представяме залата, в която ще се състои съответното състезание. Представяме си публиката, представяме си триката, чуваме музиката в мозъка си и общо взето даваш шанс на мозъка ти да свикне с това, което ти предстои още преди да си стигнал там. Да. И вече излизаш и правиш всичко перфектно. А ти как чувстваш това състезание? Как го почувства? Наистина, дарахте ли всичко от себе си? Имаш ли допуснати грешки? Отвътре, как почувствахте съчетанието? Абсолютно всичко дадохме от себе си и смятам, че показахме всичко, което ни беше заложено, без да спестим нито един елемент, без да допуснем нито една грешка, и това ни носи едно вътрешно удовлетворение. И това е общо мнение. Това наистина се е видяло от всички на телевизора. Наистина прекрасно съчетание и изпълнение. Руснаци си получават 30 точки, което ти преди малко ми каза, че това е абсолютният минимум и абсолютният максимум. И в историята с новия правилник, който имате отскоро, това досега никога не се е случвало. Да, точно така. На новото в правилника е точно това, че оценката вече няма таван. Това е, че можеш да получиш и космическа оценка, ако искаш, но 30 точки до сега никой не беше взимал, нали? И много се обсъждаше дали световното в Баку ще бъде състезанието, на което някой отбор ще вземе 30 точки. И това се случи, наистина дадоха на рускините оценка 30, която не само по мое мнение, но и много други хора смятат, че те не заслужаваха. Да, не заслужаваха, обаче за пореден път виждаме тези лобита, които по всяка вероятност. Но това е каквото е, Стеф, и ние нищо не можем да направим, вие нищо не можете да направите. Да. Излизаме срещу ни огромни сили, ни огромни държави и трябва да се борим. Но вие се справихте направо чудесно, просто наистина няма на къде. Няма на къде повече. Продължавайте така и каквото стане на Олимпиадата, сега малко е... Не знам, след всяко следващото състезание, нали, да знаеш, че това пак може да се случи. Да. Нали, малко, как да ти кажа, не знам, много силен характер, много трябва силни да продължаваш да го правиш това, при положение, знаеш, че излизаш срещу такива, нали, големи направо сили. Буквално те могат да се правят колкото искат в отделностната гимнастика и ти нищо не можеш да направиш. Mm-hmm. Но вие спечелихте, според мен, така сърцата на хората и вие бяхте първи. Просто вие бяхте първите, но така се получава. Олимпиадата наближава скоро. Това реално започва в момента най-важната година от твоя живот, за сега. Да, точно така. Започва Олимпийска година. Започва Олимпийска година. Олимпиадата ще бъде следващото лято, mm-hmm, в Токио. На 8 и 9 август. На 8 и 9. Само два дни. Да. Два дни ще бъдат ваши. Добре. Далече още да говорим за нея, но така новите съчетания, сега тези вече няма да ги играете повече от това състезание. Новите, кога почвате подготовката за тях? Още след около 7 дни започваме. 7 дни? Да, започваме на ново подготовката и най-вероятно малко по малко ще се започнат и новите съчетания. Всичко на ново, всичко от нулата, съвсем нови съчетания, нова музика, нова хореография. Да, всичко. Всичко на ново. И ще имате примерно 7-8 месеца да ги усъвършенствате и да сте готови за Олимпиадата. Имаме ли някаква повече информация за Олимпиадата? Нещо знаете ли повече? Ами, за сега нямаме много информация. Докато бяхме на лагер тази година в Япония, ни заведоха в областта, която е около залата. Видяхме къде е тя. И знаем датите, както вече казах, 8 и 9 август. И интересен факт може би е, че ще бъде забранено пушенето. А? Не само в самата зала, но и във всички области, които са част от Олимпийските игри, включително Олимпийското село. Дори електронните цигари, всичко ще бъде забранено. Много интересно е това.
в цялото село. Еми така трябва да бъде. Те, между другото, електронните цигари започват вече да говорят за тях, че също са отровни. Така че това беше някакъв бум последните 4-5 години. Mm-hmm. И мисля, че вече заменават и те. И в крайна сметка цигари, пушени, нали, то това е... Нещо несъвместимо със спорта. Се, разбира се, спорта е, дали ще едното или другото, за мен ти пак се поддържаш този навик. Mm-hmm. Ти не скъсваш с него, ти просто смериш някаква негова друга версия, което е пак неприемливо, разбира се, спорта абсурд. Най-силните ти качества, които мислиш, че са ти помогнали през последната година в тези трудни моменти? Твоите, много труден въпрос. Твоите най-силни качества. Малко ми е трудно така да говоря за себе си, нали? Дисциплина, воля. Да, със сигурност. Първото най-голямото нещо, което винаги ми помага, това е вярата ми в Господ. Това, че аз съм християнка. Това ми носи една постоянна надежда, един постоянен мир и вярване, че нещата се случват по определен начин, защото така е трябвало да стане. Дисциплина, да, разбира се. Дисциплина, подкрепата на семейството ми, на отбора ми. Това, че ние сме отбор, много ни помага. Със сигурност. Аз съм отборен играч в много сфери. Обичам да работя в екип. С момичетата се разбираме чудесно. И така. Наистина всичко вече е в отбора изгладено. Прекрасна химия, личи си, нали, на терена. Браво. Някакви любими неща извън залата? Имаш ли някакви хобита? Нещо, което обичаш да правиш в малкото време, когато си извън залата? Ами, есента всъщност е любимия ми сезон, да, която сега започва. И ми е много приятно винаги, когато времето навън не е толкова за разходки, да бъда в къщи, да си отворя някоя интересна книга, която изцяло да ме погълне, да ме пренесе някъде другаде. Това някакси много ме изкарва от ежедневието, много разтоварва мозъка ми, да си направя някоя топла напитка, кафе за предпочитане. Това ми е много приятно занимание. Обичам киното, българско кино, чуждестранно кино, всякакво, да гледам филми. Други хобита, не ми остава време за друго много, но общо това са нещата, които правя в свободното време. Как сте с тренировките, с хранителния режим? Така, много важен така момент за вас е килограмите. Да. Как се справиш с храната? В момента изобщо не ми е трудно, защото ние тренираме по цял ден и изразходваме страшно много калории. Дори да си позволя да ям нещо повече, в повечето случаи не ми се отразява по никакъв начин. Но разбира се, гледаме да се храним здравословно. Аз самата се чувствам по-добре, да, когато се храня здравословно с зеленчуци, с месо, с риба, с плодове, с неща, които ти носят наистина заряд за тренировките. Имало е периоди, в които просто ти се еде по-вредна храна. Да. Но самото ти тяло някакси започва да реагира на това нещо, защото то не е свикнало и много бързо ги зарязвам и отново се връщам. Да. Един-два пъти можеш да кусаш само леко, да, може би, но после ти става гадно. И... Да, да, да. Добре. Физически как си? Някакви контузии притесняват ли те? Сериозни контузии? Не. Слава Богу, нямам сериозни контузии. Имах проблеми през тази година с стъпалата ми на двата крака, с областта на ходилата. Изпитвах много големи болки, но като цяло това винаги ми е било по-слабо място. И не се изненадвам, че, нали, когато натоварването нарасне, ме удря първо там. Но е доста неприятно, защото ние правим всичко на полупалец, трябва да си опъваме пръстите, падьомите, да скачаме и такива неща, които общо дето ти носят болка. Ръце, а имам предвид рамена, лакти, всичко наред ли, защото вие също правите, да, долния гръб, нали? Да. Там всичко окей. Okay. Много се извивате направо, като гледаме и направо настръхвам. Смятате от заре гръба, долния гръб. Да. Какво се случва с него? Направо прешлините, да, реват. Там също са възможни много сериозни контузии, но интересното е, че наистина при вас са така качили по фрапиращи контузии, тези, които могат да изкарат наистина устроя, това са може би долу в краката по-скоро. Да, може в би... гърба също са много сериозни. Сима, нали? Да.
така се представям, нали, защото всички тия работи, които правите, са много натварващи на гърба. Да. Имате си добър специалист, който ви помага, предполагам. Да, точно така. Имаме и кинезитерапевти и всеки ден след тренировка имаме масаж. Браво. Това е нещо, което е много важно, защото през целия ден мускулите се напрягат. Аз имам чувство, че пръстите ми в края на деня ще се пръснат. Толкова много съм ги натоварила и ако нямаме такъв силен спортен масаж, просто на следващия ден няма да бъдеш готов отново да се натоварваш. Да, нашите масажи не са, не си представите някакъв релаксиращ масаж, масаж, да, който да лекичко, легнеш, да, да. Той е доста силен, даже ако мога да кажа неприятен, но аз вече съм свикнала, че това изцеждане на мускулите всъщност е много полезно, защото на следващия ден се чувстваш напълно възстановен, възстановен и можеш наново да започнеш. Да. Дай Боже, нека да пожелаем на Стеф, тази година е наистина много важна. Аз стискам палци, наистина ще се моля за тебе да не се контузиш. Вярвам, че всичко друго ще бъде наред. Само да не е контузия, да. Мислиш ли за... Сега тя не е дошла едната, но как се чувстваш? Имаш ли сили да отидем до следващата олимпиада? Възможно ли е, смисъл? Възможно е, разбира се. Да. Възможно е, винаги има тази възможност. Следващия олимпийски цикъл е още 4 години, което на мен ми се струва наистина доста. Доста. И то си е доста. Натрупва ли се така умора? Почва ли се натрупва умора? Натрупва се, да, и психическа, и физическа умора се натрупва. И просто понякога има такива дни в залата, в които си казвам, не, само изкарвам до 2020. И край. И край. Това е. Но това са някакси по-моментни състояния. В други случаи си мисля, абе, мога да играя още, искам да играя още, искам състезания, искам тази тръпка да не свършва. Но когато попаднеш в ежедневието, в рутината, това да правиш всичко, всеки ден, всичко е еднообразно, да правиш едно и също нещо, просто много втръсва. И то с часове, всеки ден без почивка. Не мога да си го представя, опитвам се, не мога, но ти вярвам, защото наистина е така. Наистина е така. И нали, за мен е това един огромен геройски труд. Вие сте герои, всичките в този отбор, като започнем от треньорката, защото тя наистина е страхотна и наистина прави с вас страхотни неща. Не можем да ни дарим кредити на нея, но наистина труда ви няма как да... Всички тия изживявания, всички тия емоции наистина натварват. И си кажеш, окей, нали, ти си млада на 18 години, може би. Навърш ли 18? Да, на 18 съм. На 18 е кула, нали? Да, обаче... Колко работи са ми, нали, какво напрежение през главата ти вече. Да. Само за една година е нещо. Да, и дори за две айри, примерно. И това направо, нали, та умарят. Да. Но ще стискате. Ще стискате. Другото, което е, че аз съм в ансамбъл. Ако може би бях индивидуална състезателка и всичко зависеше от мен, бих продължила със сигурност. Но екипа, в който съм в момента, е... Просто не си представям да бъда с други момичета. А най-вероятно... със сигурност нашия капитан ще се откаже след олимпиадата в Токио, защото тя, нали, е по-голяма от нас. Да. От мен е по-голяма с 7 години, което понякога ми е трудно да го осмисля. Но, нали, не е разумно просто да продължава да тренира. Така че едната със сигурност ще е тя, която ще си тръгне, ако не и повече, нали, момичета. Да. И малко или много отбора ни ще се пръсне, размести, ще има нови допълнения. Аз наистина просто не си представям да играя, да се състезавам с други момичета, освен с тези. Много така, много важен момент. Да. Виж сега, сега не си го представяш, но ще дойде момент, в който трябва да почнеш да си го представяш и да минеш през този момент, защото това ще бъде следващото предизвикателство. Това са нещата, това са трудните моменти. Така, сега, да. Сега въобще не мислиш за него и не мисли за него, но идват и тия моменти, когато просто поредното предизвикателство се изправя пред тебе и имаш избор. Да го направиш или да се откажеш, или да, нали, да се дръпнеш назад, или да продължаваш напред. Но... Общото всичко зависи от тази олимпиада, наистина, като се замисля. Да. В нашия спорт, ако вземеш олимпийски медал, това е абсолютния връх. Да. И ми смятам, че е много по-добре да се откажеш, когато си на върха.
Да. Защото след още 4 години нямаш никаква гаранция как ще се стекли обстоятелствата и дали ще имаш шанса да вземеш медал на следващата олимпиада. Да. Да. Ими, ще имаме шанс. Ще вземем медал. Везните са много, много на кантар са нещата. Да, на кантар. Но изцяло се фокусираме с отбора. Нали, ние много често изпадаме в такива размишления, но си казваме концентрацията изцяло в тази олимпиада, после ще му мислим за нататък. Да. Еми да, аз правя една съпоставка с футбола, нали? Примерно отбора пада, тежка загуба и чуваш треньора и играчите, окей, нали? При случая не е загуба, нали, при вас, но не мислим за нищо друго, освен за следващата среща. Абсолютно. Фокусираме се, какво ще бъде, примерно. Тоест, не беше правилно за загуба, нали? Примерно, те ги питат за нещо, което е много далече, нали? Така. Ще играе ли приема на Ерикос или какво ще стане приема на Ерикос и матч? Така, хора, имаме матч утре. Да. За него мислим. Колкото да е по-маловажен, колкото, да, нали, случва олимпиадата. Така, нали? Да. Нали, и така, че, нали, това е така професионална спортна психика, нали, която живот и здраве да стигнем до олимпиадата. Аз мисля, че всичко ще бъде наред тогава. Стеф, нещо за новите съчетания, знаеш ли? Аз самата още нищо не знаеш, абсолютно. Не. А добре, кажи ми за това, което сега в момента играхте. Музика, хореография, как беше там при него? Музиката на кой беше? Ами, съчетанието с пет топки беше на японска музика. Общото започваше така с типични японски инструменти. Много нежно, нали, произведение. И преминава в една доста така екшен постановка на войни с такива бойни японски викове от някакви бойни изкуства. Много-много музика, която вълнува наистина, която те държи до последно на тръни. А другото съчетание от обръчи и бухалки, музиката беше от мюзикъла Най-великия шоумен, който е един от любимите ми мюзикали и като цяло един от любимите ми филми. И така, той е един доста голям монтаж от различни песни от филма. Много весело. Става въпрос за цирк, за хората от цирка, за това какво те показват, как се борят с трудностите и така. Нещо като вас. Вие сте един цирк. Така. Смисъл... Понякога се чувстваме като, да, един цирк. Да. Ама не само ми, Формула 1, всички тия, нали, такива големи състезания, те са нещо подобно, естествено. Не, то няма нищо обидно да се в цирк. Това са все артисти. Вие сте артисти, разбираш ли? Ти си представи прямо формулата, да речем. Ти знаеш какво представлява това състезание? Той е също като вас. Един огромен керван, те с коли, те постоянно се тварят, обикалят. Днеска са тук тази седмица, друга седмица са там, друга седмица обикалят. Нали, правят шоу навсякъде, нали? Да. Както при вас. Добре, любима песен, любим филм. Ти знаеш ли, че точно това ще бъде? Как като разбра, че кой го прави това съчетание, музиката? Разбира се, Весела Димитрова прави двете съчетания, композициите са изцяло. Коя е Весела Димитрова? Нашата треньорка. Вашата главна треньорка. Главният треньор, добре. Да. А музиката тя ли подбира? Различно се получава. Обикновено тя приема предложения от нейни близки, от съди и от нас, разбира се. И просто трябва да бъде нещо, което допада на всички. И като разбра, че това е любимата ти... Бях много щастлива, разбира се. В смисъл, тя пита ли за своето мнение? Ти дари ли някакво мнение по въпроса? Ами аз бях казала, че наскоро гледах филма в действителност и страшно много ми хареса. И цялата идея на филма, ако успеем да го пресъздадем в 2 минути и половина, ще бъде страхотно, нали? И си спомням, че останалите момичета не бяха гледали филма все още, но когато разбрахме, че така се нагласиха нещата, към тази музика клоняха, да, нали, повечето мнения на нея да играем. Аз казах, хайде да се съберем да гледаме филма. И наистина ни подейства като една много голяма мотивация това, че заедно изгледахме, нали, Най-великия шоумен. Да. Много-много енергичен филм като цяло и... Когато виждаш идеята на филма, е много по-лесно да предадеш тази емоция и в съчетанията. На другото съчетание, където бяхте, на японската музика, там откъде дойде идеята? От едно анимационно филмче, което можете да си гледал, от Наруто. Сигурно ще го е гледал. Сигурно. То е много известно, аз не съм гледала, но много известно японско филмче. Да.
И весело мисля, че го е намерила, просто като е слушала отделни саундтракове от това филмче. И те са, музиките са от различни саундтракове, но се прави монтаж, нали? Да. И се получава нещо страхотно. Браво. Виж как Еми, сега това е големия тренер, той как е попаднал на това филмче, Еми? Да. Просто да. Това е работата. Това е работа. Добре. Стефи, нещо друго да ми кажеш, така интересно, някой от големите състезания нещо, някой любопитно събитие, любопитен факт, сещаш ли се? Чакай да помисля. От Баку. От Баку ми каза, че Баку е един огромен град. Разкажи ми, с огромни сгради, пък нямало хора. Да, като цяло е много луксозен град. Да. Нали, първоначално, когато автобусчето минава през града, много се изумяваш на високите сгради. Или бостъргачи, лукс, да, стъкла, да, всичко. Да, улиците са оправени, всичко, но поне в този район, през който ние минавахме, той не беше малък. Това, което ми направи впечатление, е, че всичко е много пусто. Няма хора, които в парковете са излезнали на разходка. Да. Повечето сгради, като се загледах, са празни просто. Точно се едно някой конструирал града в някаква игра, но да. Няма хора и няма живот, което е леко натъжаващо. Може би има по-бедни квартали, през които не сме минавали. Да. Там да са повечето хора. Не бедни, но нещо, което хората могат да си позволят. Жилищни квартали, да. Комплекси квартали, където да. Приема там. Но специално през тези места, през които ние минавахме, това ми направи впечатление. Да, не сме чували за Баку. Не знаем го Баку, нали, но... Нали... Да. Нали, аз специално го знам, като нали, бивша Съветска република, да. Нали, горе-долу като, нали, наш, като България, нали, но богата държава с много природни така, ресурси да. И са ги постигнали тия всичките работи, огромни строежи, но хората ги няма. Много интересен момент. Може би това е бил някакъв административен център, където по-скоро са били, може би някъде по сградите вътре не са виждали. Така. Добре, ами Стив, благодаря ти много. Аз също. Благодаря ти много за времето, което ми отдели. Хора, да стискаме палци, Олимпиадата наближава, да пожелаем на Стефи, на целия ансамбъл, треньори, въобще целия екип, здраве. На първо място здравето, да са живи и здрави, да могат да отидат на Олимпиадата в Токио, направо да ги размажем всичките противници, руснаци, японци, италианците, те са много силни така, да. В момента. Испанците също идват. Да. Много силни, млади състави, говорихме си предния път. Mm-hmm. Но ние сме най-добрите. Стив, благодаря ти много. Аз също много се радвам. Успех, попътен вятър. И знаеш ли, да си пожелаем следващия път, точно по това време, може би малко по-рано, да ми докараш такова олимпийския медал. Да го дай Боже, стали. Много ще бъда щастлива. Да. Благодаря ти. Лек път обратно към София и до следващия път. До следващия път. Благодаря.